Решили се разходя, умира от добър и се напитам на живота. Много улица, когато искам да пенси. Този пич от този кол ми каза, че трябва да пия Кока-Кола. Нали си спомня този клип в скейтборд, където караше и онзи мъж от социалните тенденция и каза, че иска пенси, аз по принцип поискам Кока-Кола. Защото всички знаят, че следващата песен, която ще изпее, ще бъде единия кросовър траш. Защото по принцип кросовър траш forever, old school, that's it everything. Just let's do it. Реших да изляза с семейството си, отидох някъде по Българа, отидох да карам ски и няма нищо, това само една бира, един пълен колата беше готова с бензин. По принцип аз не можеше да карам ски, това просто бях приятел с ключи. И реших да тръгна на лов за мечки. И сега ще ви разкажа тази история, когато тръгна на лов за мечки. Мечките са много добри мои приятели, които съм познал някъде. Отидох на Балкана, за да се налепи до живота. Но нямаше начин, нямаше смисъл. Аз просто бях бях брат, бях до живота ми и не можеше да се справя за това. Искам да ви кажа, майната ми на цялата ми демокрация. Нямаме майната му на хората популизъм. Майната му искам само фашизъм. Но не мога. Трябва да кажа нещо много смисъл, защото тук на Балкана слушат някакви уникални работи и мечки да обичат да пърсат трева. Но мечките не можеше да кажат нито една дума, защото в този момент бях някакви слонци. Като да ме мачка. Това не можеше да се върна от тях. От тебе беше стигнали 5 вълчета, 3 вълчици, от всеки от лево, от десо. Нямаше начин да влезе, нямаше начин да излезе от цялата тая скъпана ситуация. И сега просто реших да отидох от тях и казах, виж какво причал, аз не мога да кажа да неща. Това просто искам да се мака от цялата тая работа от мутницата, разреши. Трябва да се мака, защото съм някакъв къси друга пър. Тази песен, която бе кросовър траш и е първа пародия на Петър. И аз мисля да ви казвам какво ще кажа, какво ще следва. Но не мога да видите, нали знаете, драги мои приятели, че се редно си някакъв пълен фристайл и не ми пука. И нека продължим около цялата тази хама, която ще я кажа просто една дума, че кросовър траша forever за винаги. Не искам пепси, не искам Кока-Кола, искам натурален сок и с теб съм Бола. Нощно следва солото. И мисля да кажа още две приказки за планината, където бях на Маира. И горе с вълците, с мечките, с мислите, с гангстерите и с оня Карми от Джокия. И всички бяхме много щастливи, защото в принцип бяхме адски пияни, кучета. Но нямаше смисъл, защото цялата тая песен е пълна шмутия. Но няма страшно. Добре, че също на България. Пият пепси с Кока-Кола, ром с мен и уиски с кола. Но нямаше смисъл от цялата тази схема, просто обичам да пуша марихуана. Този момент за вас е приятно. Пушен и запушен. От цялата тази схема ще ви кажа само едно. Просто траш forever, брат.
Crossover trash forever, брат! Crossover trash forever, брат! Crossover trash forever, брат! Yes! Crossover trash!